Всъщност приятелката на Калоян е казала, че той е посещавал секта. Искал ли е и нея да приобщи към... Искал я, да, тя е спряла. Тя не е, тя отказала. Момичето, аз не го познавам. Да. Не съм го виждал. Познавам. Момичето отказало, при което той е спрял да издига телефона. Да. Даже дори си е счупил телефона. Mm-hmm. Пред предния ден. А как си обяснявате това, че е имало цитати от Библията в неговия Фейсбук профил? Това е промит, според мен. Промит от тази секта, му е промит мозъка. Да. А успях... Са му намерили някакво слабо място в главата и са го завъртяли. А успях... Други са му давали някаква друга, не знам. А това му излиза единствено марихуана. Mm-hmm. Това е от теста. От теста, да. А... Такива глупости, където сестрата го била заварила да шмърка в фентамини и някакви такива тъпоти. Няма. Единственото, което му е намерено, е марихуана. Няма амфетамини и такива неща. Добре, другото, последно, което искам да ви попитам е, че в крайна сметка разбрахте ли, стигнахте ли коя е тази секта, знаете ли поне нейното име? Да, разбрахме. Коя е тя? Руската Анастасия и Сиях, Бялото братство. Бялото братство. Руската Анастасия и да. Сиях, Бялото братство. Това е цяло. Да, това е цялото наименование. Да. Мхм. Защото някой мога да се заблъжава за Бялото братство на... На Дънов. Не. Да, това е някакво друго религиозно движение. Някакво, течение, секта. Което, май, американско, не знам. Ага, американско.